Здравейте и добре дошли с поредна игра на League of Legends. Така. Ти записваш ли? Да, аз записвам се. Сега имаме нов участник, Христо и Илия. Илия къде си? Илия вече тръгнал на мит. Абе, как записваш игрите? С OBS. Имам тюториал в моя канал, който обяснява. Записваш... Ами геймплея, вижда ми се лицето как говоря. Ми ще ти покажа канала ми после. Така. А дали да не влезем в храсталаците, Любо? Не. Не? Какво казах? Да влезем и тука. Стане... Внимателно обаче. Нали знаете какво е срещу вас? Защото когато има един крит да. Със сигурност и блицкрак. Това ще ви смачка. Кой казва? Беги! Аз ще му трябва да има крит. Да. Той е разкрит! Той е травестит! С моите камери по моята глава. Не се приближавай се. Много. Fall before strength. Внимавай. Shit! Ти видя ли тоя къв? Видял ли те на тоя ръката му лети направо така? Да кажем, че... Не е точно мека китка. А предкажи, че... Добре, мисля, че... Посцепихме малко, спокойно. За сметка на двете коби, които изпих, да. Това, нашата ли са на топ, бе? Да. Ако... Мале, как ми се разписаха сега. Сега ли намериха по дяволите? Ти имам да сложа лард. И добре? Да, Ренгър може да... Или при вас, или при мене. Жалко, че си хъбих Игнайт. Не, Игнайта ми е флаш. Вземи си, бе. Блицкранг обаче е много добър. Веднъж му се показах и той вече... Може. Приятно, не. Ето ми не прави никакъв демидж. Защото е на АП. Можеш да използваш да сложиш един лард в храсталаците, че може да изтече. Супер. Дай да му скоча. Мин, не дей. Няма мана. Дигне във въздуха и ще те набие. I'll be back. Само момента да претепим Ашто. Не, добре, ти иди топ. Да, да, ти имам. Мали. Мисля, не, топ лейн. Ама не през мида, бе. Мастер. Мастер бластер.
Вецко, не си ли ти мастера? Какво? Не си ли ти мастера? Аз съм мастера, да. Направо, бе. Аборт топ тогава. Три няма флаш вече може да играе. Какво каза? Три няма флаш. Браво, браво. Оплаши ли? Това тази малко пейна много иска. Оу. Ей. Но е мрази. True Master is an eternal student. Абе, дали да ни взема на Тристана Trinity Force? Не. Тристана Force ли? Infinity Edge. Примерно. Да, дай кача малко и АП-то. Няма смисъл. Тук май има твърдове. Нищо, ние трябва да се дръпнем, защото трябва да стоим зад миени, в противни случаи. Идам да гангна бота. Служи ларт, Любо. Добре. А вие сте пушнали, бе? И добро утро. Ами аз вярши се на малко кръв. Песко може да разби. А ти верно ли, бе? Това има за тази. Ти нямаш 6 лева, бе. Нищо. Не си имам. Идам да убия. Само да, само да не ми ръкова невата. Тейло. А, какво тегаво? Ние сме ги пъшнали, нищо не мога да направя. Да, но и ни нищо. И двамата трябва да рековат общо взето. Аз да ми дадеш синия като върна. Добре. Което ще е... Аз обаче ще взема всичко останало в гората. Също вас. Едно това е много по-добро. Абе, не трябваше това, трябваше му скочиш. Трябваше. Синьото, бе? Не, чакай да стъм. Да ти го оставам ли? Ама да не ти го. Ела ми помогнеш. Да. Аре, бързо. Бързо. Тук един смайт е на пшири. Нямам смайца. Къде е Блицкранга, бе? СС на Блицкранга. Той е рековано след като ме уби. Да, но още не се е повърнал, което е странно. Ето го. Това съм толкова слаб днеска, бе. Добре си е. Трябва сега да убием. Топа ни разбиха, бе. Е, сега ще купа нещо, ще така ми... Не е остатък.
Любо Лорд. Yes. Слих ли? А, ще умрях. Имаш ли шанс да се спаса? СС Насус. И той е Ракона. Пингър. Друго, защо кажеш пингър, при положение, че никой не пингва? Пингер. Това много често го правиш. Това е, защото съм добър. Идиот. Ще ги натискаме ли ти? А тя ката е тука. Не, не. Ще се върна да браня мида. Да, че я са един. Аре, направо я убивам. Няма мини. Аз си помислих още веднъж да и се метна, ама си викам Арине. God damn it. Няма, имаше миньон пред него. Аз не разбрах как не го убихме, между другото. Но е здрав това нещо. Ето, той има 10% от маната, която има в момента като армор. We shall see that. Арбе, мастър! Арбе, тичай по-бързо, бе! Аааа, ще я бутне! Пак. Аз ще бутна него, бе, гледай се. Арбе, бе. Yes. Това беше записано, виско. Еми, браво. Отдална на ултимата ми веднъж да дойде баш на време. Добре, техния Ренгард е гангвал само топа, между другото. Аз това ще я да кажа, до сега не са ни гангвани тази. Ого! Браво! Ето го, пак е на топа, бе. Браво. Да. Къде си мисля, че ще ми избяга от голямото твърдо копие? Джас, Любо! Добре, нямам работа на бота. Или... Голямото твърдо копие. Имам! Гледай, сега поста. Да, атакувай! Аааааак, ще умра от кулата! И поне убих кулата. На това най сетно свърши късто. Я се портнах. Ти определено съм. Heat and body. Ами, аз мисля да рековам.
Аз мисля да изфарим на така. Ами пази се от този рейн. Опа. Опа. Да. Кой не каза СС? Ако понякога, примерно днес, някой забрави да каже СС. Кво беше нататък текст? Ти не... Не знам си какво ти не тъжи. Чисто и просто. На ум си кажи. Веско е фидър. Веско е фидър. Духа ти изради такива. Оле, идвам на мит! Оле! Лакаме! Дей? Тука! Е, това си казва се. Бивата, мой. Добре, момчета. Това тук от такова, бе. Ако някога, някога... А не пъде върнат? Има това, ар. Аз се просто няма да си... да е да си купи такова за върнат. Плюп-ли-плюп-ли-плюп! Плюп-ли-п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 люп-
Так е глупо. А блицкра? Не. Това да можеш да прескочиш. Не знаеш. Уизър! Не можеш да прескачиш. Аз ще се погрижа за Насус. Той се опитва да пробие топа. Убийте топ и стран, както... Синия бъв по-стана с него. Аз си го взех. А? Беше на Блицкран. Все пак Блицкран... Ама да, Блицкран си беше фиксирал синия бъв, не мене. Ах, ти куче такова! Извинявай. Какво да си такъв, бе? Исках да те спаса, можеш да те убия. Духаш, бе, как ще умре, бе? Как ти леде? Биби, не! Мате! Гайс? Който ти беше на бота, да си се върне на бота? Чи път няма така, на мате, един път. Трима са на бота. Няма да дойда на бота. Любо е виновен. Аз почне да игра лига с теб. Без диска беше, бе. Без дискаш, бе. Кво е станало, не разбрах. Източих Насуса от 100% до един хит и той дойде и го хитна. Е, понякога и при тебе става така, бе. Не понякога, доста често бих казал. И казах, аз ще посрещна Насуса, вие се бийте там. Изведнъж от никъде ни, дали с копия? Това те сега ще се върна, че е глава. Задържи про копия. Копия, ти си най-големият трол, който познавам. Да, внимавай. По време на най-малкият трол. Да, да, това са бит офенсив. Тук съм просто. Квадра, давай. На тебе с какво ще ни скара играта, бе? Ни обикновено така става. Да, бе. Аре, бе, аре, аше, ела. Гледай го, пак опита, пак опита.
пак опитваш има Низро такъв. Ба си майката, лата да го духаш, бе. Пак опита, видя ли го? Добре, за какво рекламата те спряли си, аз се питвам и... Искам да си вземам нещо. Биелар. Ле, Лю, ти си най-гнусният човек на света. Извинявай, че ти взеха ранка. Израдовата ни всяка изръците. Да, такъв то слово. О! И така може. Моле. Бягай, внимай! А, шит. Ето го Вешко дойде за един хит. Тук видяхте ли Ката и Яшето? Аз ги видях. Не значение е Вешко. Хора, какво правим? Бутаме плани. Не сме в много добър. Ще ти я бутна към те. Видрото, Риц Кранка и Ашето бяха тук долу. Надолу се. Един игрей. Тази почти ме уби, бе, демет. Трябва да си пазиш това ултимейто за... За катата, да. Ти ли го вземаш? Да. Това си за мен. Така ли? Да, сериозно. Аз кои сме си? Добре, арахваме на топа. Там има някакъв екшен. Аре Дракон, топъл само от нищо направи, само за отбрана. Катерино, моме, Катерино. Йей. Нямаш ли смайт? Аре, ако се върна за... Охо! Но ми е далече. Направо я вземайте. Блица? Оуи ши. Енгейдж. Това ти човек, пропрекли тук? А? Ренасус. Ренасус. Сега ти човек, нямаме крипто. Що ти? Катът отзад. Аз ти имам да взема. Не, добре, вземете. Най-добре всичките, ей. А, бутайте кулата. Ето ви. Тя ли занимава картата, бе? Не се гони. Оставете. Где го нас? Попре. Като ма три не да си. Картата се опита да ни бута тома. Помеш ли? Тя къде пипка? Аз те хемам с 100. Какво правим са? Билата катата. Ааа, нямам отмет. Нямаш ли бурето, бе? Е, блица! Има едно. Ааа, как влашно! Пак, много съм... Ренгар, дай. Не. Добре, ако влашна за кила, значи си е мой. А, обяснявай му на Любо, обяснявай му. Вешко не беше флашнат даже тога. Да, Андрей. Обяснявай му, бат. Бягайте. Значи дори не можеш да стилаш хул. Аз ли? Да. Значи, умирам. Аз ти съм казал, че мога. Абе, бягай оттам, бе, Вилия! God fucking damn it.
Не бой се. Let us begin. О, то върна ли има такова? Май спокойното свърши. Ще дойде. И аз ще дойде и сега с Тристана, но не ще ги такова ще стане. И нашето да. Внимателно и тук... Само дигнеш 16 левел, за да ми е по-силен от това. Не. О, Катерина! Аз от кога ти я соча, бе? Смайтнаха го, бе, дева. Не от там. Аз ще я хвана. Буте. О, къде ще бягаш там, бе? Буя! Добре, видях кога не мога да прескоча. One strike. Айде да пробиваме бот. Ами айде. Има една кула. Бе, бе. Ти ще се предадат едно. Дадаха ли вод? И не, ама така като разпусна. Чакай, Грагас! 7 секунди! Чакайте 7 секунди! 2, 1, добре, много близо. Е, мене ли бе? Що мене бе? GG. О, да. Много. Гъга, гайз. Чей, ще трябва да стаймам.